Опа, здрасти. Са нагоре ли са надолу сте? Аз ли? Не. Аз съм за влога за октомври месец, имам си работа, благодаря ви. Да, айде, да почваме. Имах много да работя и учех всяка свободна секунда и пак работа и пак да уча. А колко много имах да работя? Мале, всеки ден по 5 митинга поне, таргети да гоня, имейли да пратя, както и да е. Имах реално да уча много и това цялото учене, смесено с работа, ме докара до голям страх и отчаяние. Нямам идея защо записах право. В момента много съжалявам. Ама спокойно! Колкото да бях тъжна и отекчена вчера, само да кажа, взех изпита. Аз съм Никола Харованезов и ми е много неудобно. Здрасти. Аз съм от СДС. Здрасти, аз съм Елица. Гледай как ще го нацеля пак. Това е Христо, а това е Иво. Чакай, първият сегмент от този влог ще правим залози за резултат. Давай първо, че 69 на 88. Аз залагам на 72 за нас, 66 за противниците. Точка ли? Не мога да кажа. Ние не вървим много усилено. Ако видим 60 точки, ще е добре. Другите би трябва да са по-малко. Това беше ужасна прогноза. Трябва да ги биме. 70 да вкараме, ще е добре. На 58. Кажи на тренера да играят на пик н рол. Много се освобождава долу. Я подава на 11. Който според Лора доста... А така, малките инфлуенсъри. Здравейте. Че такива си работи. Кажи нещо умно. Нещо умно. Дай гората насама там да фаним кадри. Нали? She was a fairy. Гений! Не гладувам, всичко е добре, парите, които ми пращат, ми стигат. Друго си е да имаш храната и леглото. Ако гладе, там имам търся, ровя, какво ти излезе? 안녕하세요. 저는 미나입니다. 이르는 저는 파시지. Най-важното, за което сме дошли. Един и същи време, за да може като транзишън, като го правиш, изглежда по... What the fuck just happened, bro? What? Добре, така. Трябва да наредим кула. Кула, да. Ще се придвижва. И сега трябва да наредим. Сори? Голямата е 3 точки, малката средната е 2 точки, долната е една. 8, 3, 5, 6, стой, 8, 3, 5, 6. Числа ли имате всички? Да. Чакай, стой. Франция, Чехия и Китай. Това са Европа. Чакай, Европа. Всичко е Европа без тебе, да. Айде на потопа. На 10. Реално 9,5. Сигурно с 9. 9. 8. 11 ме ми хареса. Яко е. Пак трябва. Няма време. Чао. Love you.